то руска военна техника. Добър ден, вие тук ли сте или не? Насякъде съм. Тук работиш, нали? А видях си он и не трябва да разправим с тъм. Там на входа питайте. Чак на входа, там ще ви кажат. Или тука някъде отдолу, е тука. Те казаха тук на голямата порта, коя е тази? Голямата порта, нова? Не, не, тука по коридора ми казаха тази. А, не знам, не знам. Търсете го и с това. Може да е. Ще го открием с това.